Ден втори от коледните календари. Отново започваме с Лего. Днес имаме гост звезда. Хай! Това е Хари Потър адвент календар и днес отваряме ден 2. Така, айде, намери го, това е най-трудната част. Така ли? Да. Ето го. Ами айде, давай. Според мен ще бъде... Дамбундинка с Hufflepuff свичера. Аз казвам, че ще бъде Полша на зеления. Какво за Бога е това? Това трябва да се построи. Да. Време е за таймлапса, в който се строи. Айде. Няма инструкции. Така ли? Да. Хедвиг! Ето това е главата. What? Тяло няма тяло. За какво ни е глава, ако няма тяло? Ми не знам, отпочвам от някъде. Но! То няма инструкции. Малко лак. I'm sure. Добре, защо? Малко е крив. Дами и господа, Хедвиг или нещо подобно. Защо Маки Хари е 2 пъти по-малък от Хедвиг? Ако го направим ядосан, защото тази сова е грамадна. От всичките в едно ли отваряме? Твой ред е. За да бъда аз с Пепа. Още едно малко яйце. О, подарък там. Защо няма лайк 3 стотинки вътре? Пепа! Де си Пепа? Ето я. Иу, това не е Пепа, релейте. Още не е нищо с Пепа. Това е просто Не, да помече. Го изядеме, Не бърне. изядам, Пепа така разочарован. Не мога да си използвам зъбите, е трудно. Тя са яки. И това сега си яде също така ли? Да, добре. Пишете още кой гост искате да участва в канала на Хрис. Точно така. Днес някой да ми прати по-хубави коледни календари, някакви брандове, защото това е малко тъжно вече. Моля ви. Да, моля ви, брандове, пращайте.